родителите би трябвало да потърсят алергологична консултация във всички случаи, в които забележат симптоми, които могат да се израснат на алергия, независимо какъв тип, да било хранителна, инхалаторна, медикаментозна. Трябва да знаете, че тези симптоми са на доста разнообразни и могат да бъдат от хрема, от лек секрет от носа, който продължава повече от 14 дни, до тежка животозастрашаваща реакция, която наричаме анафилаксия. Но най-честите симптоми, с които пациентите търсят алергологична помощ, са обрив, оток, повръщане, симптоми от страна на носа, кихане, секрет, запушване на носа, затруднено, свиркащо дишане, диарични изхождания, примеси на кръв или слюз в изхожданията също могат да бъдат израз на алергично заболяване. Честотата на алергичните заболявания в световен мащаб се увеличава. И този скок е значим през последните години, като заедно с него се увеличава и процента на отделните видове алергични заболявания, като те зависят от възрастта. След раждането при кърмачетата най-чести са атопичния дерматит и хранителната алергия, като тяхната частота достига средно до 20%, говорим за атопичния дерматит, и до 6% за хранителната алергия. Докато алергичния ринит и бронхиалната астма са с по-висока частота при по-големите деца. Там частотата на алергичния ринит вече в последствие се изравнява с тази на възрастните и става до 25-30%, а на бронхиалната астма около 10%. Алергологичните изследвания тогава, когато са необходими, нямат възрастови ограничения. Редно е алерголога да прецени, като изслуша всички данни на родителите, прегледа детето, да прецени дали детето има нужда от алергологични изследвания, ако има нужда, какъв тип да бъдат те. На практика кръвните тестове, например, нямат възрастово ограничение, тъй като не са свързани нито с кожната реактивност, нито имат някакъв риск за пациента, независимо в какво състояние в момента се намира той. Скорошни изследвания показват, че специфични антитела, те са обект на изследване в кръвния тест, могат да се установят вече в пъпната връв. Тоест можете да съдите за това, че наистина, когато има нужда, алергологични изследвания не трябва да се отлагат. Когато имаме прояви на остра алергична реакция, обикновено в този момент ние не тестуваме пациентите. Това, което трябва, е на първо място да се помогне и да се потисне алергичната реакция, като изследванията се правят на следващ етап. В зависимост от това какво лечение и колко продължително е то, вече решаваме кога пациента да дойде за алергологичен тест. Въпреки че алергиите са хронични заболявания, те се лекуват доста успешно, като методите за лечение са различни. При хранителната алергия, например, основният метод е елиминиране на предполагаемия алерген и изчакване във времето пациента да придобие толеранс, т.е. устойчивост. Докато имаме възможност и за активно лечение, активна намеса при алергичните пациенти, които страдат от инхалаторна алергия, това означава алергичен ринит и бронхиална астма. Разполагаме с много ефективен метод на лечение, който се нарича имунотерапия или специфична сенсибилизация, в основата на който стои продължителното приложение на алерген, което води до потискане на имунния отговор, отново до изграждане на толеранс, той стои в основата на лечението на алергичните болести и осигуряване на пациента на един дълъг период, в който той да няма симптоми. Нито на алергичен ринит, било целогодишен или на сезонен, или на бронхиална астма, ако разбира се говорим за атопична алергична форма на бронхиалната астма. Така че дефинитивният отговор на това дали се лекуват алергиите – да. Алергиите се израстват при развитието и растежа на детето. Като цяло родителите трябва да знаят, че протичането на алергичните заболявания, които се появяват рано, още през кърмаческия период,
хранителна алергия или атопичен дерматит е благоприятно. Тоест, ние очакваме една голяма част от децата с хранителна алергия или атопичен дерматит, около 80%, да получат трайна ремисия или израстване, така обществено приятен термин, в възрастта между 3 и 5 годишна възраст. До тогава обаче трябва тези пациенти да бъдат под непрекъснат контрол от своя алерголог лекуващ, за да може да се намали риска от поява на осложнения, остри алергични реакции или влошаване на състоянието през този период. Новородените деца също могат да развият алергични реакции. Най-честите от алергичните реакции са свързани с храната, тъй като това е първият алерген, с който се сблъсква детето след раждането, и затова в тази група това е най-честият причинител на алергични реакции. Атопичният дерматит също често съпътства на хранителната алергия. Той може да бъде както кожна форма, така и да протича с алергизиране към определени храни. И затова изследванията, прегледа, консултацията в тази възраст, дори в ранната, непосредствено след раждането, ако има симптоми на алергично заболяване, ранното изследване позволява да се профилактират тези състояния, да се намали риска и своевременно да се назначи лечение. Има възможност за повлияване на алергичните реакции при естествено хранените деца. Дори това е предимство и на всичките си пациенти, давам съвет да съхраняват лактацията, т.е. кърменето максимално дълго. При откриване на алергично заболяване не е необходимо майката да прекрати кърмене. Единствено, което трябва да направи, е да започне да спазва диета, съобразена с получения резултат и установената алергия при детето. Обикновено най-честия причинител на хранителна алергия в кърмаческия период е кравето мляко. Алергията се нарича алергия към протеините на кравето мляко, тъй като тези белтъци са в основата на алергичната реакция. И елиминирането на млечни продукти, разбира се, краве мляко от майчината диета е достатъчно, за да се справим с това състояние. Когато имаме съмнение за хранителна алергия, обикновено трябва да проследяваме наличието на определени признаци, които най-често са свързани с хранителната алергия, като те могат да бъдат в доста широк спектър, тези всички симптоми. Могат да се проявят като засягане на дихателната система, т.е. може да има секрет воднист от носа, който продължава необяснимо защо дълго време. Може да има кашлица, може да има бронхоспазъм или бронхообструкция на дихателните пътища. Много често се появяват повръщане, диария с примеси, кървави или слузести примеси в изхожданията. Това са най-честите симптоми. Разбира се, тук не разглеждаме тежко проявените алергични реакции, като анафилактичния шок, анафилаксията като цяло. Трябва да знаете, че при хранителната алергия може да се стигне късно до диагнозата, защото част от хранителните алергени протичат с късен тип реакция. И това най-много би затруднило родителите да оценят дали въобще приетата храна има отношение към съответния алерген. Най-лесно това може да стане при бързия тип алергична реакция. Т.е. при нея имаме непосредствена връзка между появата на симптомите и приятата храна. Някои деца получават симптоми още докато се хранят. Например, се кърмят или се хранят с адаптирано мляко, докато други с късен тип алергична реакция могат да получат симптоми най-често 2 или 3 часа, дори и по-късно след приятата храна. То междувременно могат да бъдат приети други храни или лекарства и това да затрудни интерпретацията на хранителната алергия. И моя съвет е при поява на каквито и да било от изброените симптоми, наистина да се направи своевременна алергологична консултация, защото това не само би помогнало на детето, но би намалило риска от тежка алергична реакция към храна в бъдеще. Въпросът за превенцията на алергичните болести е основополагащ, защото на това, което можем да направим за нашите пациенти, е най-добро, когато предотвратим заболяването, а не когато го лекуваме.
този въпрос много често интересува бъдещите майки или вече бременните жени, които имат алергично дете или имат алергия в семейството, близки с алергични заболявания. В такъв случай може да се препоръчат следните механизми на контрол и на намаляване на риска. Тоест, ние трябва винаги да помним, че на първо място стои генетиката. Ако един от родителите знаем, че има алергично заболяване, то този риск за потомство е около 30%. Ако двамата родители имат алергична болест, то той достига до 60-70% този риск. Тоест, ако имаме такава обремененост, трябва да знаем каква е вероятността и детето да го има. Но в крайна сметка това, което можем да посъветваме на бременните или бъдещите майки, е един правилен хранителен режим, един режим на достатъчна активност, прием на определени добавки към храната, които могат да помогнат за изграждане на имунен толеранс. Много се работи в отношение на пробиотиците. Смята се, че нормализирането на челната флора чрез прием на пробиотици преди и по време на бременността или по време на кърменето може да помогне за регулиране на челната флора, оттам изграждането на толеранс към съответния алерген и да намали риска от развитие на алергично заболяване в потомството. Други хранителни добавки, които също се приемат, че могат да бъдат полезни, това са зеленчуците, рибата, т.е. омега-3 също. Аз препоръчваме, ние алерголозите препоръчваме бременните жени да се хранят разнообразно, да не прекратяват приема на определени храни, които се приемат, че са алергени. Напротив, трябва да приема на храна да бъде разнообразен, да бременната да има добра активност, да бъде по възможност в среда, която е с чист въздух и с по-малко фактори, които могат да доведат до увреждане на дихателните пътища. Тоест, спазването на тези правила може да намали риска от поява на алергично заболяване в потомството.